Здравейте, възлюбени! Стигнахме до Битие, 5 глава. Отче, благодаря ти за това, че чета Словото ти. Моля те, Господи, помагай ми това Слово да става жива вода в мен. В името на Исус помолих. Амин. Битие, 5 глава. Това е книгата на родословието, буквално книга с историята, на Адам. В деня, когато Бог сътвори човека, той ги направи по Божие подобие. Създаде ги мъжки и женски пол, благослови ги и ги нарече човек в деня, когато бяха създадени. Адам живя 130 години и роди син по свое подобие, по своя образ, и го нарече Сит. И откакто роди Сит, дните на Адам станаха 800 години и роди синове и дъщери. И всичките дни на Адам, колкото живя, станаха 930 години и умря. Сит живя 105 години и роди Енос. И откакто роди Енос, Сит живя 807 години и роди синове и дъщери. И всичките дни на Сит станаха 912 години и умря. Енос живя 90 години и роди Каинан. А откакто роди Каинан, Енос живя 815 години и роди синове и дъщери. И всичките дни на Енос станаха 905 години и умря. Каинан живя 70 години и роди Маалалеил. И откакто роди Маалалеил, Каинан живя 840 години и роди синове и дъщери. И всичките дни на Каинан станаха 910 години и умря. Маалалеил живя 65 години и роди Ярет. А откакто роди Ярет, Маалалеил живя 830 години и роди синове и дъщери. И всичките дни на Маалалеил станаха 895 години и умря. Ярет живя 162 години и роди Енох. Името означава посветен. А откакто роди Енох, Ярет живя 800 години и роди синове и дъщери. И всичките дни на Ярет станаха 962 години и умря. Енох живя 65 години и роди Матусал. И откакто роди Матусал, Енох ходи по Бога или беше угоден на Бога 300 години и роди синове и дъщери. И всичките дни на Енох станаха 365 години. И Енох ходи по Бога и не се намираше вече, защото Бог го взе. Буквално означава го махна от мястото му. Матусал живя 187 години и роди Ламех. А откакто роди Ламех, Матусал живя 782 години и роди синове и дъщери. И всичките дни на Матусал станаха 969 години и умря. Ламех живя 182 години и роди син. И го нарече Ной, което означава успокоение, утеха, спокойствие. Като казваше: този ще ни облегчи от работата ни и от труда на ръцете ни поради земята, която Господ прокле. А откакто роди Ной, Ламех живя 595 години и роди синове и дъщери. И всичките дни на Ламех станаха 777 години и умря. А Ной беше на 500 години и Ной роди Сим или Сем, вероятно оттам произлиза думата семити по-късно. Роди Сим, Хам и Яфет.